но комплексът така или иначе се задейства чрез бутона на някакъв спомен. Нещо, което ти припомня тази стара ситуация. И затова аз обичам да казвам, че ние сме една биохимична лаборатория. Ние действаме на автомат. И когато обаче раздробиме събитията, ние ще разберем, че комплекса и тези състояния, в които влизаме, те ни вадят от логика. Те ни вадят от момента тук и сега, когато можем да размислим и да вземем правилното решение за дадената ситуация. Но понякога този автоматизъм и тази травма е толкова силна, целият ти слънчев сплит е блокиран, ти си парализирана, започваш да обикаляш и почти не си в състояние да се самоуспокоиш. Малко по-надолу в тази структура се намира и колективното безсъзнателно. Колективното безсъзнателно е източника на, наричат го още акашови записи, източника на мъдрост на цялото човечество. Карл Юнг е теоретика, който създава аналитичната психология. Той обикаля в своите години на изследвания изключително много племена, много култури, посещава и намира символи, така както бе и лекцията ми за нашите шевици, за кодовете. Там, в това място е кодирано знанието на човечеството. Бидейки в състояние на транс, в една определена вибрация на ума, ние имаме достъп до това пространство. Във времето с дисциплиниран подход, с мишлено и смислово потапане в тези състояния, ние можем да изработим, така да се каже, самоизцелителен процес сами, да влизаме в тази съкровищница и да черпим този опит, така че да си помогнем сами. Защото разбирате ли, че така или иначе всичко започва и свършва отвътре навън. Архетипите, които на които аз акцентирам, са трикстър или шутър, шегобиеца, палячото. И всичко, като всичко в този свят, така и архетипите имат два полюса. Ние сме дуални същества. Всичко по тази причина най-напред, когато получим лошо впечатление, казваме това е лошо, а това е добро. Не е съвсем така. Не е съвсем така. Такива реакции отново са привнесени от нашия възпитателен процес. От това, че ние не се замисляме тук и сега какво точно означава това, което съм видяла. Не, ние бам с секирата казваме това е лошо. Така ли правите? Обикновено правим така. Аз от много време не. Браво! Поздравявам те! Мили хора, ние сме същества от светлина и сме се родили с определена задача. Ние сме избрали да бъдем българи. Избрали сме да се родим в определено семейство, да имаме точно тези родители и точно те са ни назовали Гергана, Вера, Елена и Стоилка. Защото чрез това име ти ще подобриш състоянието на тази родова система. Защото когато чуеме обяснение чрез защо, означава, че ние вадим ценност. Какво означава потекло? Означава род. Но, чувате ли, потекло е, върви напред, защото родовата енергия върви напред, за да се развие, за да се подобри. Иначе няма смисъл. Така, слушайте внимателно. Как очаквате, просто съм го снимала и съм си го записала, как очаквате децата да са послушни при положение, че Тарзан живее полугол, Пепеляшка се връща в полунощ. И аз съм учила, да, интересно е, така е. Но това са всъщност, аз точно за това говоря. Наслагват се идеи, които преминават в мъдростта, как чрез критичната точка. В финансите винаги имаме едно такова натрупване и когато това е и с нашите умения, ние можем да кажем, че ние сме компетентни, след като повторим едно действие множество пъти. При някои се получава 3 пъти, при мен се получава при повече повторения, при други само веднъж е нужно да го прочитат и да го възпроизведат.
Така, днес съм подготвила и много интересен тест, но нека да приключим и с другите две основни архетипни образи. Това са образи, те не са, аз не мога каквато и дума да кажа, аз давам само тяхното описание. Те са в нас и са фантомни до толкова, доколкото казах, че имат две страни. Оттам нататък обаче, когато те липсват в нас, ние ги изваждаме и ги проектираме срещу другите. Ето защо в психологията се твърди, че хората наоколо са наши огледала. А въобще в последното направление на психологията се казва, че няма други. Всички останали са наши проекции. И ние сме материализирали. Не знам дали сте го чували. Други няма. Всички са наши огледала. И не напразно подобното привлича подобно. Хората наистина не се привличат по своите противоположни същности, а по това, което прилича на тях или това, което им се иска. Да, в това пространство ти разбираш, че има нещо, което те бави и трябва да го пуснеш на негово място да е друго. Да. Защото пространството е изчислено. Ти си дошла тук с определен капацитет. Трябва да го запълниш. Иначе не си свършила работа. Тоест, ти не идваш като бял лист. Ти идваш като бял лист, написан с бели букви. И тези букви трябва да ги разпознаеш, за да разчетеш текста и да извършиш своята мисия. След малко ще направим и теста. Сега обаче ще подишаме, за да направим и социалната панорама. Да се опитате вашите... Вие как чувствате с сетивата си? Първо затваряте очите. Изключвате ушите. Чувате. И започвате да вкарвате сетивност. Дали ще движите лявата ръка на едно място. 4-5 елемента е фокуса, който ние можем да способстваме обем на внимание. След което ние изключваме и влизаме къде в подсъзнанието. В това състояние, с тези докосвания, с безмислието, което си налагате, вие влизате в алфа състояние. Тоест вибрацията, която ви позволява да се задълбочите и да се себевглъбите. При което се насочвате вниманието си върху намерение или въпроса, който ви тързае. След което оставате в покой. Даже и да се появят мисли, вие просто им се усмихвате и просто им казвате от минути. Едва ли аз има в момента добра работа. По този начин вие насочвате подсъзнанието към... Давате му направление. Винаги, когато имате някакво желание, би трябвало да го описвате. Желателно е с ръка. С членоразделна реч. Защото написаната реч структурира. Наистина структурира. Вие докато изписвате, правите няколко неща едновременно. След това, като прочетете, този процес едва ли не се повтаря на различни нива във вашата психика, във вашия ум, във вашия интелект. Другото нещо, което искам да кажа, е, когато сте в емоционално напрежение, дали е радост или негативна някаква емоция, е също много важно да можете да я нарисувате с речта си. Членоразделната реч вади личността от тези комплекси, които има. Вади я от тригерите и я довежда тук и сега. Нито какво ще стане в бъдеще, аз се страхувам, защото можело така да стане. Не може да стане така. Ако ти кажеш може така да стане, ти даваш посока на подсъзнанието си. И то може да тръгне в тази посока. Ние имаме едни определени филтри, за които в някакъв бъдещ разговор ще говорим, и тези филтри за всеки един човек са едни и същи, но всеки един човек ги използва по различен начин, точно заради това как го е възпитала майка му, баба му, баща му и така нататък. Те са обобщение, те са изрязване и те са изрязване и изкривяване. Това са трите филтъра, с които вие представяте пред себе си истината за действителност. Това е вашата реалност, но тя няма нищо общо понякога с истината. Таме се с хора, мислим логично, т.е. хаоса на жената я вкарваме в устремеността и в целеполагането на мъжа. Мислете за това.
Повтаряйте се в баланс.